Здравейте, аз съм Константин Данков и преподавам HTML и CSS в Softoni. Занимавам се с HTML и CSS вече 17 години. Когато започвах, CSS беше толкова нова технология, че трябваше да бъдат убеждавани хората да го ползват. Работя в Devrix, една от най-големите WordPress агенции в света, която е българска, която е много яко. С преподаване винаги ми е било интересно да се занимавам и винаги се стремял да помагам на хората, за да не се лутат сами, както аз съм се лутал.